какво решихме ние, нашия екип? And what did our team decide? Сдружение Музикален свят Балчик ще присъди, може да погледнете нашия пул, мъжки род, как се казва, анкета. Ще присъди 3 ваучера за участие в 11-то издание на фестивала в началото на месец юни 2022 година. Association Musical World Balchik will award 3 vouchers for participation in the 11th edition of the festival in the beginning of June, the year of 2022. Не знам дали разбрахте достатъчно ясно, че хоровете, които всъщност най-много са активирали своята публика, ще получат ваучери за участие до година, да сме живи и здрави. Ваучер на стойност 300 лева. Виждате и, как се казва, гласуването. С ваучер на стойност 300 лева публиката награждава детски хор на Българското национално радио, град София. Ето го ваучера, той ще замине за Българско национално радио. With a check of 300 leva, the audience awards Children's Choir of the Bulgarian National Radio. С ваучер на стойност 500 лева публиката награждава детски хор Добри Христов, град Варна. With a check for 500 leva, the audience awards Children's Choir Добри Христов, Варна. И най-активни, вие ги виждате, най-активни бяха нашите за сега далечни приятели. С ваучер на стойност 1000 лева публиката награждава хора на педагогическия университет Сомбор, Сърбия. Те събраха 35% от гласовете на всички гласували. With a check of 1000 лева, the audience awards Choir of the Pedagogical University Sombor, Serbia, which managed to gather 35% of the votes of the audience.